35 държави ще участват на 68-я традиционен международен турнир за Купа Странджа. 210 мъже и 72 жени ще се бият за отличие в 6 дни на състезанието. Повече от 30 български боксьори ще вземат участие в турнира, който ще се проведе в столичната зала София от 21 до 26 февруари. Според треньора на националния отбор Жоел Арате, подготовката на състезателите ни е завършена на 100%, като тя била насочена към повишаване на силовата способност. Турнирът Странджа ще бъде проверка преди Европейското първенство, а парите от продажбата на билети ще бъдат събирани в награден фонд, който ще бъде разделен между най-добре класиралите се български боксьори.